предлагам малко да покараш ти. Така ли? Знаеш какво ще кажеш? Айде. И пишем. Живи, здрави и тръгваме. Чове, че! Ензало да се къде с колата. Тек драйв на бързи оборот. Първо питай спирачката, предлагам аз. Това вече не е тек драйв. А между другото, веднъж към Дончев на този. Не чак така. Ще тупи. Това е драйв, ще се случва. Това е хорър драйв. И всъщност... Да, продължавай, Добре, аз предлагам да намалим малко скоростта и да ми отговориш на още няколко въпроса. Добре. По-концентрирано, така. Добре.